Всички си мислят, че в Германия парите ги берем от дърветата, дето са по улиците. Глупости. Труд си трябва. Така е. Днеска ни е ден за пазар и сега ще ви покажем как точно взимаме пари в Германия. Айде, взими малко пари. Пак и аз. Е, пак ти, айде. Ти. Жената трябва да изкарва пари в тази къща. През зрелите вече взели сами да падат. Тие да ги бера ли, че още не са озрели? Не, нека да си озреят хубаво, стига да ни трябва дребни пари. Толкова стига ли? Да, бе, за днескашния пазар стигат. Така е, гледа не иска. Да го поливаш, да го пресяваш, да го пръскаш, да го обичаш. Аман вече, букучи. Аман, само букуци, ако събирам. Ела, помити малко и ти. Да, бе, това е женска работа. Срам няма. Бягай, коти, от тук. Смета няма, се ожениш. Ha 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 ha!